start with the position, Itachi. Because it's a fighting seminar, we should talk about fighting stance, fighting Itachi. Първо, като мото на целия семинар е, това че комите е място, където може да творим, да импровизираме. И както понеже ние тренираме в бойно изкуство, в изкуството може да твориш, да изразяваш себе си. В кихона, в ката, всичките ни движения си имат строг ред. We learn martial art. And as an art, everyone can the ability to express himself. But when we make kata or kihon, all our movements are the same. Only in kumite we can express our own feelings, our own movements. And the motto of our seminar is express yourself through kumite. Така че в кумите всеки може да ви казва това е вярно, другото не е вярно, обаче не е така. Всеки си индивидуален за себе си и си има различен начин на водене на бой, спрямо структурата си има и друга позиция. In kumite, everyone can tell you it's correct or it's not correct. It's not a rule. Everyone has a certain body, certain emotion, so he can interpretate according his own abilities. Спрямо физиката, такава ни е позицията. Например, ако аз съм с неговия ръст и искам позицията да не мога да искам позицията да ми е ниска, защото слезе и тук. И тогава няма да има никакъв сян срещу по-висок противник. Другото пък, ако съм много висок, не мога да искам да играя изправен, тъй като по-ниски е, има по-нисък център и си може да ме избутва. Our position depends on our first of all of our height. If the fighter is not so high, we cannot ask him or push him or train him to work very, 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 very low position because in this way he cannot fight with taller opponents. And from other hand, if he's quite taller, we cannot ask him to work or to fight quite straight because it will be not suitable for him. Важни моменти пред. Значи, тъй като на семинара на Валерий Димитров се започна с позицията, която аз ползвам, това ми означава, че тя е най-подходяща за вас. Ще ви кажа аз как я усещам, къде се и преимуществата. След това ще разгледам и други позиции и ще се опитам и от тях. Because it's Валерий Димитров семинар, he will show his way of positioning for fighting. He will explain some benefits of this position and they will continue with some others. Първото на основното е височината на ръбнете, обикновена крачка, не по-голяма, не по-мъничка, просто както си ходим. Целта на бойната позиция е да се чувстваме през цялото време максимално удобно и комфортно. We start from the shoulder width, then we make a normal step forward, no longer, no shoulder, but a normal step, because in this way, in every moment of the kumite, we must feel ourselves quite comfortable. След това, поне за мен, тъй като не съм много високо, не съм и нисък, не трябва центъра да е малко по-ниско долу, иначе такива състезатели, където са по-ниски, с по-нисък център си може да изпълни. Това е позицията, прикляка се малко, върху 3-4 пръста се свали, за да се свали центъра и да се постави. After normal step, normally Sensei Valeri makes 3 or 4 centimeters lower, the gravity weight lower, but not so low, not so high, only about 3. Идеята е за да се свали центъра и да се стави. The center of the weight lower. Там татка работа се завърта от 45 градуса, а ръцете се изнесе напред. Не се близо до тялото, а напред, горе-долу, едно по-брук разстояние от тялото. He turns his shoulder 45 degrees forward, and the
идеята на това нещо. Завъртането е, за да ни пази от ударите, защото не всичко може да блокираме сърцето. This turn is because to protect ourselves from the punches, because we cannot take all the punches to all of them. Позицията, значи пазим широче на ръцете, това прекрякане пък ни помага да пазим краката. Когато се пресвети краката, е много по-лесно трябва да затвориш за вътрешни локти, да завъртиш краката и да защитиш предите. And when our knees are bent, it's quite easy to protect the lower knees and to protect yourself with this movement. Сега се опитаме как сме по двойки. Много е важно гръбнаката да е прави. Сте изгърбени, присвити. Все едно имате пръчка между двата крака. Тежестта да е 50 на 50, за да може да се движите лесно и вляво и вдясно. Ръцете са напред и гръбнаката ви е опора в стабилността в позиция. Now we shall try it. First of all, remember also your spine must be straight. Straight like a stick, always straight, and your weight must be divided 50-50% of more less. Гайдиният бур е много просто елементарни атаки, правилен с сърцете и лобкик, а другия се е постоянно за позицията. Върнака не е прав, тежестта да е 50-50, ръцете да са напред, за да имате време да спарите удари, да защитавате и така. Now we shall start in pairs. The one attacks with very simple techniques. Oiki Yako Tedamabashi. And the other one, keep an eye of his position. If it's straight, correct. If he moves side, immediately the same compensation, right? The same, always in correct position. Го обръщайте на спаринг, на края на всеки тренировка ще има 20 спаринга по минута и 20. Там ще може да играете спаринг или да пробвате вече по-реална ситуация. Сега просто помогнете на това да си гледа да направи позицията, да се движи и да види как се усети в тази позиция, дали е за него или не. Without to break his correct position. Also,